Добър ден! Сега ще направя едно видео на тема с какви хора ще ме срещне тази седмица и какво ще ми донесат. И тъй, с какви хора ще ме срещне тази седмица. И така, първото нещо, хората, с които ще ме срещне тази седмица, това са хора, с които работим заедно. Да, при мен това със сигурност ще се проиграе. Да видим как ще се проиграе за вас. Най-вероятно ще имате среща с свои колеги или хора, с които искате да работите заедно. Какви други хора ще срещна тази седмица? Разбира се, хора, с които имам някакви финансови отношения. Хора, които са свързани с търговия или които трябва да извършат действието покупко-продажба или аз да извърша това действие спрямо тях. При всички случаи ще имаме влизане най-малкото в някой супермаркет, така че търговската сделка за всеки през тези 10 дни ще се проиграе задължително. И така, какви други хора ще срещна по пътя си през 10 дни, които остават до края на месец август? Силата. Хора на управленски позиции. Да, това е съвсем нормално. Всеки, който има висшестоящ началник, при всички случаи ще има възможност да срещне човек, който е на по-висока позиция. Какви други хора ще срещна през дните до края на месеца? Хора на средно управленско ниво, по-малки началници или хора, които се занимават с куриерски услуги. Възможно е някой от нас да си купи нещо и да го посети куриер. Също така е много възможно да се срещнем с хора, които имат отношение към комуникациите. Някои хора може да се наложи да преподпишат примерно договор за телефон, за телевизия или нещо друго, и в офисите ще се срещат с хора, които са на позиция да извършат тази услуга. Какви други хора? Да, явно е време на вестоносците. Август месец ще се срещнем и с хора, с които да обменяме някакви мисли, свързани с работа. Много е възможно и да се срещнем с човек, който да ни предложи нова позиция или най-малкото да ни подаде информация за нова позиция в работата. И с какви хора ще се срещнем през август? Някои хора ще имат възможност да се срещнат с свои познати, които имат някакъв нерешим проблем и да им дадат надежда. Давайте надежда с пълно сърце и давайте идеи. Понякога хората, когато са тъжни и в безизходица, имат нужда от някой, който да им даде идея как да продължат напред. Така че бъдете добри и с хората, изпаднали в труден момент. Помогнете им поне емоционално и словесно. И какви други хора ще срещнем? Отново сме в сферата на работата. Най-вече ще срещаме колеги по работа, хора, които са свързани с различни трудови дейности. Разбира се, август месец трябваше да е месецът на почивките, но голяма част от хората вече са си на работните места и те така или иначе трябва да изпълняват служебните си задължения. Обаче хубавата новина е, че някои хора все пак ще успеят да получат някакво повишение. Така че успех на тези, които са се устремили нагоре по кариерната стълбица. Очаква ви успех! Приятно и успешно на всички, които имаха търпение да изгледат това видео. За мен беше удоволствие да го направя за вас. Надявам се на някой да резонира, надявам се на повечето от вас да резонира, и ако на някой му харесва, може да поставите един лайк като енергообмен. Ако не ви харесва, просто отминете, няма да се разсърдя. Приятно и успешно прекарване на последните дни от август.